спортен празник за феновете на баскетбола в неделя в Добрич. Да кажем каква ще бъде програмата за деня. Програмата в неделя ще бъде изцяло баскетбол, не само баскетбол. Предстоят ни три мача от втората по сила баскетболна лига, ББА група. В 14 се започва първия мач, 16 часа втория и в 18 часа е нашият мач срещу отбора на Светкавица Търговище. Какви са настроенията в отбора при тази среща? Настроенията са малко смесени, защото подема, който започнахме в началото на сезона, малко така имахме спад в играта си последната среща и сега залога е много голям, защото пред наша публика искаме да се представим на ниво и да направим първа победа. Светкавица са в нашето положение, но ние сме пределно мотивирани и смятам, че всяко едно момче ще се раздаде на макс, за да излезем така горди от това, което ще покажем. Дай Боже, с победа да се поздравим. Може ли публиката да бъде шестият играч, който да допринесе да постигнем успеха? Със сигурност беше така на домакинствата през миналото първенство. Да, разбира се, публиката е много важна. Това са не само близки роднини на състезателите, а и наши деца, които тренират при нас. И мотивацията за всеки един от нас, включая и за нас треньорите, е много голяма, защото искаме да дадем добър пример на децата. Така те ще бъдат мотивирани и в следващите тренировки ще показват много по-голямо желание и резултати. Така че разчитаме основно на публиката и да създадем така една хубава атмосфера и да стане един хубав празник за баскетбола. Какво не достигна до тук на отбора да вземе първа победа? В две от срещите резултата беше почти равен до последната минута и в крайна сметка загубихме с минимална разлика две, да, от срещите. Дори срещи, които загубихме с голям резултат, ние до края на третата част вървяхме рамо до рамо с отборите. Може би липсата на опит, на обиграност между отделните състезатели. Знаете, че имаме две нови момчета. Те идват само в деня преди мача, тренират с отбора. Просто нямаме самочувствие. Нямаме самочувствие и малко ни достига, за да сме по-ефективни. Аз за това и така си позволявам да разчитам на по-младите, защото те влизат без напрежение в срещата и особено един Добромир Шерингов на 15 години. Момчето влиза, за да вкара кош. Това, което трябва и на другите, но може би притеснението, отговорността. Но за нас най-важно е, като влизаме в мача, да влезем, да играем с настроение, да покажем това, което сме тренирали. Тогава няма как да не е положителен крайният резултат. Залага се все повече на младите, на местните играчи от школата, които успяват да пробият в първия отбор чрез силните си игри в Б-група. Например, такъв пример е Джемал Ханг, който аз сега наблюдавах последните кръгове през този сезон в Б-група. Направи ми впечатление и видях, че вече е включен и в А-група, примерно. Така е, така е. Участва в А-групата, не му давам много минути, просто защото имаме много състезатели на неговата позиция, които са по-опитни от него, но всяка една минута смятам, че всеки един състезател, времето, което е на терена, трябва да даде всичко от себе си и да използва всяка една минута максимално, да е полезен и за себе си, и за отбора. Б-групата ни дава възможност да обиграваме наистина младите състезатели. Имаме момчета на по 14 години, три момчета на по 14, три на по 15. Това е голям шанс за тях и трупане на опит, което няма как да стане само с тренировките. А-групата е следващата стъпка. Надявам се и другите да бъдат мотивирани. Отборът ни в елитната група, тренировките се посещават редовно от всички деца, което е много важно и това ще донесе до техния напредък и развитие. Съответно ще има и положителни резултати на мачовете. То процесът е свързан. Здрави ли са всички преди мача със Светкавица и в тази връзка какво е състоянието на Иван Ганчев, който според мен определено липсва и с него в игра отбора ще да изглежда по друг начин. Да, така е. Здрави са всички момчета. До вечера ще играем контролна среща с юношите, понеже тази неделя нямахме матч и така една пауза не се отразява много положително.
Така че това ще до вечера ще направим една контрола. В събота най-вероятно ще се съберем последно преди срещата официално с Иван Ганчев. Просто нещата са за сега в застой. Контузията му е доста сериозна и се лекува. Това е, което мога да кажа за него.